Здравейте, хора! Отново се завършваме с втората част на скучно оцеляване. Защото не смятам да правя нещо, кой знае какво. Не знам. Хора се в момента ще скрия брадичката. Няма да е тук. Значи скрия от една страна на видимо място. От друга страна на не чак толкова видимо място. А как смятам да разберам къде е вратичка? Сега ще разберете как. Именно едно малко чест. Хайде да. Имаме така и едно пиле. И така че разбрам. Къде е? Буквално така се разбрам, просто като минутичка и като видя тази фиданка. Просто се рече, че нещо ще има там нещо. И то далеч. А просто трябва да се и замисля. Ох. Човек. Защо пак точно по стълбите има фиданка? Точно по стълбите. Няма смисъл. Не вярвам някой толкова да се усъмни и да почне да виждате, че имаме стълби, че имам оградки, за да не се фърлям. Да, не ги правих аз и държа в момента не мога да продължа да ги правя, защото Иван го няма в сервера. Няма никой освен мен. Да, хора, виждате, буквално навсякъде има крафтинг тейбъл. Там има крафтинг тейбъл, долу има крафтинг тейбъл, там има дърво. А това дърво си просто така. Няма думи.
Просто нямам думи. Първи левел съм. Аз 5 пъти се бях хвърлил отгоре. Да. И клипът ще приключва към 9-та минута пак някъде там, защото знаете, че имам проблем с качването. Не, значи помислите, че ще кажа, ако имам проблем с нещо. Има проблем с качването. И то не е малък проблем. Значи теоретично се поне да стоя постоянно съм в къщата. Добре. И ще подредя малко честовете. Отново. Семки тук има такова. Значи хора, образно ми е явно да правя това нещо. Да събирам, да правя. Защото винаги след всеки клип, ако не сте се чудили по-скоро, не вярвам да се чуете, но постоянно правям честовете. Защо ли? Опа, тук има клечки. Тук клечки. Какво правя тук клечките? Значи, за всичко си има определено място. За всичко аз съм си направил места. Тук е за клечки. Ето така. Опа. Личното място. Тук е за клечки. Тук трябва да е кола. Който ако няма кола, мисля, че го оставих тук. Няма го тук. Тук. Няма го, приятел. Тук. И е с кола. О, добре. Ето дърво. Певазела. Паклен. Цветя дърво. И така. Значи, тук си го торчеве. Дърво. Прибори. Не прибореме. Не. Неща, с които се оправя градинката. Да. Няма да има втора част. Това беше горе да оправя на частът. Да.
хора, също сега в момента в последните секунди смятам да ви кажа, че не мога да качвам много клипове, защото имам проблем. Не ги качвам толкова бързо, както преди. Преди до 2-3 минути беше качен, а сега в момента чекам буквално по един или по половин час, за да може да се качи клипа. И буквално просто писва ми да седя на телефона и да вместо да отида да хапна нещо, аз трябва да седя на телефона ми и постоянно, когато тръгва да изгасва, да мръдна малко с пръст, да може да светне отново. И буквално трябва да се махне от страницата и не да слезна надолу. Защото ако слезам надолу и веднага клипа спира и почва от начало. Значи просто откачвам. И затова реших да правя кратки клипа, защото не чакам толкова много. И да, във вторник може да има някакъв друг клип. Не знам, но не знам с кой и не знам дали ще има, може и да няма. Не ви ли прича на картоф? На мен прича на картоф. Просто някакъв странен картоф. Нека последно да оставя семената. Такова се оставя такова. Така. И това нещо, което чудихме за какво ще бъде. И така гледа. Леко. Да. Скоро хора. И ще се видим пак някой друг ден.